Рестартирай Европа. По-силна за теб. Европейският парламент разглежда предложение, което цели да гарантира, че минималните работни заплати в Европейския съюз осигуряват достойни условия на живот. Минималната работна заплата е най-ниското възнаграждение, което работодателите могат да дадат на служителите си за техния труд. Във всички страни от Европейския съюз има някаква форма на минимално заплащане, но в повечето тя не е достатъчна, за да покрие всички разходи за живот. Според президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов. И щеше да е хубаво, ако можеш Европейския съюз да ни определи някаква минимална работна заплата, различна от тази, която ни определя нашето правителство, но идеята, която съществува в Европейския съюз и разбира се, това е единствената възможност, не да се определи абсолютна стойност на минималната работна заплата за Европейския съюз, а някаква единна методика, по която тя да се определя. И там, разбира се, както може да се предположи, отделните държави предлагат различни подходи. Има държави, които си пазят техните методики. Ще видим докъде ще стигне работа. Колко е за нас, за България, минималната работна заплата, която би била достатъчна? Трудно е човек да се ангажира с числа, без да рискува да изпадне в популизъм, но във всеки случай тя трябва да е такава, че да гарантира жизнения минимум, който по най-различни начини от най-различни институции се изчислява. Би трябвало да е някъде около 2 пъти по-високо от тази, която е в момента. Но това е наш стар проблем, защото ние към минималната работна заплата се отнасяме не икономически, идеологически, за съжаление. Имахме години, в които нейния ръст се потискаше и то много години. Имахме години, в които управленската парадигма беше базирана на това, че ние имаме работна сила, която е високо квалифицирана и готова да работи за ниско възнаграждение. Да си припомним края на 90-те години, тези две неща е възможно да се случват заедно само в условията на диктатура. Защото тогава, когато границите са отворени, квалифицирана работна сила непременно отива там, където ще плащат достойно. А как се отрази кризата с COVID-19? Създаде дефицит на работна сила и тогава, когато работната сила е в дефицит, пък възнагражденията се повишават. Така че сега към момента, ако погледнем нетно, възнагражденията са се увеличили. Е мнението на Димитър Манолов. Виолета Иванова от Института за социални и синдикални изследвания към КНСБ твърди, че минималната работна заплата е една административна величина, която се определя от Министерството на труда и социалната политика. С участието на социалните партньори все още няма изработен механизъм, чрез който да се определя каква е действителната минимална работна, каква е адекватната минимална работна заплата. Всички тези проблеми са разгледани в директивата за адекватна минимална работна заплата, която Европейския съюз се опитва вече втора година да получи съгласие от всички участници и всички държави, за да може да бъде приета и съответно ратифицирана в съответните държави. Условието е, според тази директива, минималната работна заплата трябва да бъде 2 полюса, да има този двоен праг, определянето на минималната работна заплата да бъде не по-ниска от 60% от медианата и 50% от средната работна заплата. Тогава можем да говорим за един относителен метод за адекватност. Това е една потребителска кошница, която ще бъде за съответната държава, разработена от съответната държава и включена в традиционното потребление на тази държава. На този принцип ще работят всички държави от Европейския съюз. А имате ли яснота кога ще влезе в сила? Нямам яснота точно кога ще влезе в сила. Все още работните групи работят по директивата, не са получили общо съгласие. Северните европейски държави са резервирани, защото там минималната работна заплата е на високи нива, но се надяваме, че ще продължи този дебат и ще достигне до един консенсус поне в следващата година. Нивото на минималното заплащане варира силно в Европейския съюз, като все още най-ниско е то през 2020 година за хората в България – 312 евро, а най-високо в Люксембург – 2142 евро. Важен фактор в това отношение са различията в разходите за живот в страните от Европейския съюз. За Рестартира Европа, Свобода Атанасова. Рубриката се излъчва с финансовата подкрепа на Европейския парламент.